Как си те? Кажи ме, Мухлев. Така е, босс. Вай. Бах ти шалко покрова. Бах ти шалко покрова. Това е тази гадната ставка, човек. Колко струва? 50. Шмонка да как фликса, бе, брат. Това направи. Е, бати грозно в колело. Е, сега ти ги правим. Правиш ли го? Да. Ема, трябва. Днес... Ара до магазин, че майка ми... Бах ти фликса, брат. О, ари ти бар фул кап можеш да направиш. Това е само касета. Трябва да се чува на всякър. Тук подлеза трябва да се изпълни с... Сега е мокра навсякъде. Лошо има
Не, завярвам, че пече слънце. Айде! Трик! Ей, че го! Има, има. Аз най-отто. Нека ти заминаваш, после ни трябва да гледам. И аз исках, бе. Айде, айде! Хайде, шефче! Хайде, шефче! Ле, добре ли си, брат? Не, няма права. Как го то следва? Ева, раници. Това е много Кажи здрасти! Това е екстрасивно. Направо са чудно. Приемам помощ. Yeah.
Айде! Айде! Айде, момчето, за пример. Е, те са прави.